Сега нещо много интересно. Аукцион събира 131 картини на майстори на българското изкуство от академичната, модерната и следвоенната епоха и от утвърдени съвременни творци. Кои са най-интересните творби и от кои художници ще ни кажат сега Александра Мицева от галерия Артмарк и Момчил Златаров, който е изкуствовед и специалист консигнация. Здравейте и на двама ви! Здравейте! Разказвайте ни какво да очакваме сега от този есенен аукцион. Какви картини ще видим? Наистина богата и разнообразна селекция на български автори от края на 19-ти, началото на 20 век до днешни дни. Един от гвоздиите на аукциона е картина от Ярослав Вешин, чех по происход, но приел България за своя втора родина. С едно изключително голямо форматно произведение, разходка с шейната, също така главната картина за нашия аукцион на Никола Танев, изключителен автор, много важен за 20-те, 30-те, 40-те години на миналия век. Какво означава да се пази изкуството? И тук винаги се даваме въпроса с хората, които са впленени от изкуството. Сега това са хора, които си ги купуват за вкъщи. Не трябва ли тези произведения да са в музеите и в галериите, а не в домовете на хората? Вечният спор. Ами всъщност това, което е най-важното за нашето българско творчество, е на първо време да бъде показано от всички хора и да бъде оценено от хората. Ние, когато правим такива изложби, такива аукциони, главното нещо, което се опитваме е да покажем, че реално в нашето българско изкуство имаме наистина страхотни шедьоври, които благодарение с каталога, който сега сме показали и с изложбите и да бъдат показани публично, да могат да се уважават наистина от всички хора и да публиката да разбере, че ние имаме наистина просто страхотни шедьоври, а пък защо пък и не да не се разбере и на международно ниво, че те наистина си заслужават да бъдат и в частни колекции. Точно в тази връзка е и въпросът ми за това доколко ценим изкуството, което създаваме тук в България, естествено авторите, които го правят. Има много ценители на българското изкуство, пък и ние работим истински колекционери имаме, нали така? Да, имаме, разбира се, ние работим постоянно в това да се развива, да има все повече колекционери, все повече хора с интерес към изкуството. Затова нашите изложби са отворени както за колекционери, така и за всички любители на изкуството и ние постоянно се опитваме да привличаме нови и нови, защото това всъщност развива средата. А привличането как става на нови и нови? С какво най-вече? Гледаме да е с интересна селекция, с достъпно място. Галерията ни наистина е на много централно разположение, достъпна е за абсолютно всички. Също така гледаме по всички възможни канали, може да каним нови хора. Как се прави тази селекция? 131 картини. Как се определя коя картина може да влезе в една такава изложба? Виждаме много творци, които наистина заслужават своето място там. Ами всъщност това, което ние определяме е да бъде просто да има от абсолютно всякакъв вид изкуство. Вие споменахте, имаме изключително много картини, но след тези 131 творби имаме също така и скулптура, имаме и графика, които варират просто изключително много, също както и по техника, и по различна тематика. И може да се каже, че ние просто го правим, за да има така да се каже по нещо за всеки, за да може да има наистина това голямо разнообразие. Така, това също е много важно. Да, абсолютно. А доколко определяща е цената за една картина? Дали означава, че по-скъпата картина има по-голяма стойност за съответния човек, който я притежава, или цената не е определяща? Цената е определяща, защото това е пазар на изкуството, който също се развива и има характеристики, които определени автори вече са на определени цени. Да, защото е важно кой автор ще притежаваш, каква ще бъде картината. И все пак изкуството е една инвестиция. Ти инвестираш в произведенията. И поставяте фокуси на образователните инициативи, на връзката точно с училищата, които са свързани с изкуството. Може ли по този начин, с такива аукциони в галерии, да привлечем младите да се занимават с изкуство и защо не да създадем новите творци на новото време? Разбира се, че може. Реално ние това, което правим, е, че нашите каталози, разбира се, са напълно безплатни. Всеки един може да дойде в нашата галерия да разгледа. Не е нужно по какъвто и начин да се прави някаква резервация или да има покана. Както разбира се, всеки е добре дошъл и на самия на аукцион. Не е нужно да се участва. Важно е просто смисъл хората да дойдат, ако искат просто да бъдат в такава обстановка, да се срещнат с картините отблизо, да се срещнат с нас, където ние, разбира се, и ние можем да разкажем повече за българската история на изкуството. Проявяват ли все повече хората
любопитство, когато дойдат в галерията, да разпитват за всяка една картина, нейната история, за автора. Абсолютно. Виждаме, че всъщност намираме и много още все по-млади и по-млади хора, които идват. Разбира се, имаме и утвърдените, както вие казахте, колекционери, но също така ние изключително много се радваме, когато идват млади хора, които са все повече интерес в галериите, стоят по доста време, задават въпроси и това всъщност за нас е едно наистина от най-важните неща. Колко сериозен е проблемът с фалшификациите? Защото някои от хората са мнителни и казват как да сме сигурни, че това наистина е на автора, на твореца. Да, има подписи, но пък фалшификациите в какъв етап са? Ами те в световен мащаб винаги е имало и може би винаги ще има. И затова е важното клиентите да се доверяват на утвърдени институции, утвърдени галерии, където работят с специалисти и все пак те залагат и своя имидж, своето име за това, че те удостоверяват тези произведения, че са оригинали. Трудно ли се доказва едно произведение, че е оригинал? Да сме сигурни, че е от епохата на самия автор? Ами с правилните специалисти не. Лесно. Под микроскоп всичко се тества, бои и акрил. И това се прави, разбира се, да, ако е нужно. Има такива техники и това се... Кои са най-популярните, така да кажа, или може би най-предпочитаните автори? Кои са най-търсените автори с техните произведения? Може ли да отличите някой от тях? Разбира се, винаги съм старите български майстори, има най-голям интерес. Като също така и имена, които са останали през годините. Както вече споменахме, Ярослав Вешин и Иван Мърквишка, два големи наистина автори, които са просто основоположници на българската живопис, но както разбира се и всички големи имена, които са в музеите, като Бенчо Обрешков, Дечко Озунов, Владимир Димитров майстора. Разбира се. Така че винаги тези големи имена ще привличат най-много хора, но в нашата селекция също има и по-модерни автори, които пък с годините и с времената да, кои са тези пък, които най-много се отличават и личи много ясно техния почерк в произведенията им? Ами, например, наистина работата на Ярослав Вешин, също така на Никола Танев, Дечко Озунов, на Бенчо Брешков, страхотни много значими произведения са включени в изложбата ни, които са репродуцирани в каталози, които са представителни за художника, издадени още 70-те години на миналия век. Също от по-модерните автори имаме на Генко Генков, който скоро беше представен с една много голяма мащабна изложба в Софийска градска галерия, където и част от произведения, участвали в изложбата, са представени в момента и нашата изложба за есенния аукцион. Финално цените доколко се определят, защото виждам сега между 20 000 и 35 000 евро е картината на Ярослав Вешин от 96-та разходка с Шейна. Някой ще каже толкова много пари за една картина, която ще си сложа в хола над телевизора, например. Стойността, цена, качество и колекционерство, може. Това е спрямо пазарните стойности, резултати до сега, които са постигнати. Ние сме имали в наш друг аукцион също Ярослав Вешин. Той стартира от 20 000 евро и се продаде за 45 000 евро. Значи, който има желание, няма цена за изкуство. Да кажем и от кога до кога ще бъде аукциона? Изложбата е до 14 октомври, до понеделник включително. И е достъпно за абсолютно всички. Събота и неделя също отворена на галерията, така че всички са добре дошли. Всички, които желаят, могат да го посетят. Много ви благодарим за това гостуване.